Здравейте, да. Имам час за утре, да. Какво ще правим? Искате микродермабразио. Добре. Да, имам и хидрафейш. Значи ви записвам тогава утре. Добър ден, Ива нова на телефона. Разбирам, че имате нужда от час за почистване на лице. Чудесно, да. Аз помагам на хора с мазна и проблемна кожа в зряла възраст, изготвяйки им програми за домашна грижа и козметични програми в салона. Само че аз работя по по-различен начин, отколкото част от моите колеги. Искате ли да чуете какъв е той? Чудесно! На първо място ви изпращам форма за консултация и диагностика на кожата, която вие попълвате. И на база това аз мога да ви кажа дали мога да ви бъда полезна с моите програми и процедури. Да, след като я попълните, аз ще ви върна отговор. Ако аз мога да ви бъда полезна, следващия етап е да запазим час за консултация. И когато дойдете на посещението за консултация, ще ви задавам въпроси, за да разбера какъв е статуса на вашата кожа. След което ще легнете, аз ще ви направя диагностика, ще разбера детайлите на кожата, какви сигнали издават, за да знам какво да им подам. И на база това ще ви изготвя програма за домашна грижа и програма за процедури в козметичния салон. Да, и вече ако прецените, можем да започнем работа. Чудесно, тогава ще ви изпратя формата за консултация, която да попълните. Хубав ден, до чуване!